Здравейте, аз съм Веско и днес имам удоволствие да ви представя нашата нова идея, а именно BGRAF Community. Какво е BGRAF Community? BGRAF Community е общност създадена от нас, поставена на играта Raft. Ние събрахме български играчи, които обичат играта и сме решени да създадем приятно и образователно пространство за тях. Каква е целта на BGRAF Community? Целта на нашата общност е да предоставим място, където българските играчи на RAF могат да се свържат, обменят съвети, изживявания и да се забавляват заедно. Искаме да създадем активно общество, което подкрепя всеки играч, независимо от нивото му на умения. Ето как може да се присъедините към BGRAF Community. За да се присъедините към нашата общност, посетете нашия Discord сервер. Линкът към него е в описанието под видеото. Просто кликнете върху линка и ще имате достъп до всички наши събития и ресурси. Благодарим ви, че гледахте нашето видео. Ако ви хареса идеята за BGRAF Community, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия за бъдещите видеа. С удоволствие ще чуем вашите идеи и предложения. Моля, поставете коментар под видеото и ни споделете какво бихте искали да се видите в нашата общност. Благодарим ви още веднъж и се надяваме скоро да се видим в BGRAF Community.